много труден матч за нас. Почнахме добре. За съжаление, червен картон за гостите. За съжаление, направихме наша грешка в защита. Гостите се възползваха от това и поведаха. И после, не знам, много напрежение в нашия отбор. Много трудно създавахме положение. И хубавото, че второто по време излязахме по-концентрирани и се умяхме да победиме. Каква роля изигра червения картон? Мисля, че малко в началото почнахме добре, след червения картон малко мисля, че подценихме нещата. Не знам защо така се получи. И може би от това червения картон мисля, че стане по-лесно, но се оказа, че не е така. След тази победа всичко отново е във вашите ръце. Ще успеете ли да задържите това трето място? Имаме още 2 мача. Ще се бориме до края за трето място. Извоювали сме си го държиме. Конкурентите на притискат отзаде, но ще се постараем да го запазим. Имате ли предпочитан съперник, евентуално от първа лига? Не, първо се свършиме да биеме 2 мача и после ще говорим за бъдеще. Мисля, че се борихме през целия матч и така, въпреки че допуснахме грешка и гол през първото по време, през второто се умяхме да вкараме 2 и да победиме. И имахме така труден период с 3 загуби и смятам, че тази победа дойде много на място. Защо така за пореден път правите матча си труден? Аз мисля, че в матча влезахме доста добре, имахме положения. Просто нелепа грешка се случи в защитата и ни поведоха. Но хубавото, че се умяхме да ги обърнем. Каква роля изигра червения картон и съответно отсъствието на двамата основните ни футболисти, които получиха червен картон в предишния матч? Ролята за червения техен картон със сигурност се игра, защото играят доста време без един играч. Колкото до нашите двама основни футболисти, които липсваха, Христозов и Садуа, мисля, че ние затова сме 25 човека. Мисля, че във всеки момент може да влезне и да ги замени достойно. Така че смятам, че всички момчета днес се представиха на ниво. Сравнително лесни мачове ви остават до края. Ще успеете ли да ги спечелите? Не мога да кажа. Със сигурност ще излезем да победим и в следващите 2 мача. С Гълъбово ще е много тежък мач. Там те доста здрав футбол играят, така че ще излезем и ние да победиме. И вече ще чакаме мача с ЦСКА. Имаш ли предпочитан съперник от първа лига? Нека стигнем първо до там и достигнем до баража и тогава ще мислиме кой трябва да е срещу нас и кой не. Нека победиме следващите 2 мача и тогава.